Вече сме в Албена, където след малко ще започне 13-та модна фиеста Албена. И ако за някой 13 е фатално число, за нас 13 е буква от азбуката М, М като младост, М като мода, море, М като модна фиеста. Едни от най-известните поп-фолк изпълнители Джина Стоева, Ивена и Теодора пристигнаха със самолета на Албена. Нека да видим какво споделиха. Как се чувствате? Страхотно, малко се притеснявах при приземяването. Много беше хубаво. Екстремно готино, както винаги. И вие готино. Да, и най-важното е, че избягахме от дъжда в София и дойдохме тук в слънчева Албена. Сега сме точно готови за плащ. Аз за фиеста. Си готова за нови клипове? За всичко е свързано. Плащ, фиеста, купон, парти. Албена, както си знаеш ти, Мариан, че ги организираш неща. Как пътувахте толкова жени сами с пилота? О, страхотно. Аз си половина, страхотно. Много беше. Трябва да го питаш него как се чувства. Може би да, пилота. Къде е пилота? Да заповяда. Здравейте, как пътувахте, Емил? Здравейте, благодаря. Как може да пътува човек в тази приятна компания? Освен прекрасно, да това е хубаво време на това прекрасно място. Иначе нямаше никакви проблеми с пътуването. Въздушните бури имам предвид, не друго, защото в София дъжд и грамодевит. Днеска имахме късмет, времето беше прекрасно и пак още веднъж казвам, с тази приятна компания, полета беше... Турбуленция? Този път я преодоляхме успешно, да. Ще му пяхме през целия път. Да, да, така беше. Ама на слушалки, на слушалки. Марианка, изпяхме всички нови песни. Учихте ли? Още един път трябва да ги чуя песните за... Навръщане, навръщане. Навръщане. Добре, благодаря ви, лек път, успешно и щастливо лято. Благодаря и на вас, успех и успех на новите изпълнения. Мерси, благодаря. Аз ви казвам правото отново да летя с вас. Звездите бяха в комбина през цялото време на фиестата. Те презентираха последните си летни хитове.